Здравейте, аз съм Румен Ангелов, управител и основател на фирма Airstрои ремонти. С нас започва пътят към вашия по-красив, удобен и функционален дом. От 2013 година насам извършваме цялостни и частични ремонти в София и региона. Нашата мисия е проста – качество без компромис на време и по план. Поемаме цялостната грижа за вашият ремонт. От къртене, изнасяне и извозване на строителния боклук от старите жилища, през ВиК, електроуслуги, шпакловка, настилки, плочки, до боядисване и изработка на мебели по поръчка. Имаме клиенти, които буквално ни оставят ключа, след което се връщат в готов за живеене дом. За нас прозрачността е стандарт, а доверието приоритет. Грижим се нашите клиенти да се чувстват спокойни, добре информирани и сигурни в хода на ремонта. Вярваме, че един ремонт не трябва да е източник на стрес, а преживяване, което носи удоволствие и удовлетворение. Именно за това полагаме специални усилия всичко да протича с минимално напрежение за вас. През годините стотици наши клиенти оцениха този подход и започнахме да записваме техните отзиви на видео. Фирмата ни има голям екип от специалисти за всяка от услугите от нашето портфолио. Това е сериозно предимство, когато говорим за качество на изпълнението. Обяснявам защо. Големият ни екип предполага, че всеки от хората ни трупа специализиран опит в своята сфера. Обектите на клиентите ни не са място за експерименти, а място за работа на уверени специалисти, които първо знаят как да свършат работата качествено и второ имат опита да посъветват клиента и да му спестят скъпо струващи грешки. Контролът на качеството на строителството и на ремонтите се осъществява текущо с използването на технически средства. Ние не просто ремонтираме, а творим пространства, в които се живее, работи и мечтае с удоволствие. Услугите ни започват още от интериорния проект, който съчетаваме желанията на клиента с нашия богат опит в създаването на модерни и удобни жилища. Знаем, че качеството си личи в най-малките детайли и не пестим усилия, за да ги изпипаме на ниво. Работим с подбрани материали, с опитен екип от професионалисти и с ясно планиране на работата. Така че винаги знаете какво да очаквате, без изненади. Нашето качество е по-голямо от цената. Ако имате нужда от доверен партньор за ремонта си, нека поговорим. Задайте ни въпросите си на посоченият имейл или телефон и заявете оглед за имота си. Можем да организираме посещение на място в рамките на 24 часа.